противоречите още в вашето изказване. В началото почвате да казвате, че голяма част от кредитите, които се ползват, са от чуждестранни студенти и взимат над 40 000 лева кредити. В следващата част от вашето изказване казвате, че ние правим някаква дискриминация, като слагаме поръчители за кредитите над 50 000 лева. Нали не си мислите, че сме го така ни е дошло от някъде? Точно заради това слагаме такова. Тя каза, че няма логика, слушайте си или четете това, което сте написали. Господин Кирил, вие се придържайте точно към същността на вашата реплика, не обръщайте внимание. И към изказването на говорящия. Да. Така че не виждам вашата логика в началото да казвате, че ние правим дискриминация, като слагаме така лимит за кредитите, които да са без поръчител, а след това да казвате, че голяма част от проблемите са с чуждестранните студенти. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Кирилов.